В рамките на целия модул маркетинг на съдържание, доста често ще ме чувате да говоря за ситуационно съдържание. Именно заради това решихме да създадем тази кратка лекция за ситуационното съдържание и да ви покажем подходи, които ние използваме, които лесно може да прилагате и вие, така че да използвате бранда контекстуално, да създавате съдържание, което да кара хората да асоциират собствените си ежедневни моменти и ситуации с вашия продукт, услуга или бранд. Какъв е планът ви, бих ви попитала, или по-скоро, какъв е планът ви за този уикенд, който предстои? Да, всъщност има една концепция и тя е тази на Facebook Moments. Тя се обвързва до голяма степен с моментите от ежедневието на хората и сега ще ви поговоря малко повече за нея. Като мрежа, Facebook като мрежа създадена да събира хората, всъщност идеята на момент за Facebook е да насърчава споделянето и отпразнуването на точно тези моменти от живота на хората. Как? Ами на базата на работещи прозрения за потребителското поведение при конкретни ситуации от ежедневието им, тези, които им се случват през годината, на равни интервали и тези, които рядко им се случват, но са изключително запомнящи се преломни точки в техния живот. Това са тези моменти, на база на които всички ние маркетолози можем да изградим близост със своите потребители. И както ви казах, Facebook Moments като идея разделя ситуациите, през които един човек минава, на ситуации в ежедневието, такива, които се случват регулярно през годината или веднъж в годината и такива, които ни се случват рядко в живота. Именно първите, Once a Day Moments, всъщност ни помагат да намираме ежедневни точки, чрез които да направим вземането на решение на аудиторията по-лесно. Ето, например, асоциацията с пиене на кафе показва, че всъщност сключването на застраховка изцяло онлайн е толкова лесно, колкото една сутрешна закуска или старта може да се случи по време на старта на деня с чаша кафе, т.е. докато изпиете кафето си, вече можете да имате една от трите застраховки изцяло сключена онлайн, докато в другия случай пък можем да говорим за абсолютното ежедневие, то е какво ще ядем днес, като дори Facebook имаха една статистика за това колко много всъщност хората се разбират с близките си, с приятели и семейство, за това какво и къде ще ядат именно през месенджер. Така че представянето на една комуникация в социалните мрежи за вземането на решение какво ще ядем е толкова близко до потребителите, че неминуемо те ще направят бързата асоциация и ще се доверят именно на бранда, който добре ги разбира. Именно чрез тези ежедневни моменти можем да създаваме общност. И такъв пример е точно кулинарната надпревара. Това е една кампания, която Prestige прави поредни няколко поредни години, 3 или 4, в които изобщо не може да си представите за каква ангажираност става от страна на потребителите, тъй като добре знаем поведението на нашата аудитория, знаем, че те са хора, които изключително често готвят, експериментират и са фенове очевидно на сладкото. Ние им даваме възможност да играят за различни награди, като участват в подобна кулинарна надпревара и просто може да се замислите, че това е част от ежедневието на нашата аудитория и го превръщаме в нещо неординарно. Може да се възползвате от тези ежедневни ситуации и да публикувате по всяко време, но внимавайте да не пренасищате аудиторията. А вие планирате ли? Планирате ли своята лятна почивка? Да, усещате на къде отивам. А именно Once a Year Moments.
Присъствието на празнични тематични постове в онлайн комуникацията е нещо, което се случва често за повечето брандове и затова е важно да го правим по начин, по който съдържанието ни няма да потъне в потока от информация, а напротив. Ето два примера, с които комуникираме два различни празника. В ляво е Свети Валентин, в дясно е посрещането на новата година. Това са начини, по които всъщност забавно, бързо за възприемане и позициониране директно на бранда, без разбира се да дразни аудиторията, можем да комуникираме различни празници и то по начин, по който да останем в съзнанието на потребителите. Отново свързано с лансер моментите, всъщност можем да създаваме кампании, в които продуктът или услугата се вписват подходящо. Като, например, тук имахме една кратка Instagram кампания, свързана с Хелоуин и конкретен продукт на бранда Prestige, който излиза точно по това време. Тоест можем, макар и само един ден през месеца, вие добре знаете, че особено Хелоуин е празник, който през последните години така превзема магазините, превзема съзнанието на децата, изобщо на хората, така че абсолютно възможно е да създадете по-дълга кампания, която се върти около единичен случай в годината. Имам един съвет и то е, че ако пречупите стереотипа и пренебрегнете общоприетото, успешно може да привлечете вниманието. Какво имаме предвид? Например, черен петък, нещо, което до такава степен е влязло вече в маркетинг календарите на всеки бранд, че трудно можем вече да се отличим и да направим нещо много различно и грабващо вниманието на хората. Всъщност, общо приетото е, че имаме един ден, в който имаме много големи отстъпки и като, разбира се, след вземане на бизнес решение, може да се съставят различни маркетингови кампании, рекламни кампании, с които да бъдем отличими. И в случая на примерите, които сме показали, всъщност показваме, че за разлика от бързото пазаруване в рамките на един ден от седмицата, всъщност можем да се посветим на бавното вземане на решение и бавното пазаруване в рамките на цял месец. Можете ли да кажете кое е нещото, което винаги искате да помните? Да. Може би това са онези неща, които веднъж в живота ни се случват, които са толкова големи, но толкова запечатани в съзнанието ни. Всъщност, те са толкова важни и големи за аудиторията ни, че е важно да направим бранда съветник на потребителите, точно които преминават през момент, който променя живота им. И това са две примерчета, в които имаме B2B комуникация и B2C комуникация, разбира се, за ситуации, в които не ни се случват изключително често, независимо дали става въпрос за независимостта на бизнеса чрез изграждане на фотоволтични инсталации или дали се планира сватба. Тоест, добре е, когато познаваме своята аудитория, нейните интереси и всичко с което ние можем да им бъдем полезни, да го дефинираме и да го комуникираме веднага. Отбелязвайте важните майлстони на компанията, но и на хората вътре в компанията. Както виждате, показваме примери, които не са свързани само с конкретен сегмент, да речем FMCG, но тук е важно да говорим, че ситуационното съдържание е подходящо както за
както за B2B комуникацията ни, така и за employer branding комуникацията и ни, не само за бързооборотния сектор. И ето две примерчета, в които показваме всъщност неща, които ни се случват наистина веднъж в живота, т.е. веднъж от стажант ставаме пълноправен член на екипа на Explora и веднъж ставаме партньори на Google. А 72% от милениалите и Early Gen Z купуват всъщност от компании, които допринасят за социални каузи. Позиционирайте бранда като част от голяма общност с общи интереси и ценности. Какво точно имаме предвид? Ето, например, два поста от Nike, които се обвързват с големи с големи каузи. Едната от които е оставянето в къщи по време на COVID, а другото е свързано с Black Lives Matter. Така че със сигурност е важно, когато, разбира се, това се вземе на ниво бизнес, да бъде комуникирано в социалните мрежи, защото наистина, когато срещате принципите на своята аудитория, вие я печелите и като ваш лоялен клиент. Освен момент за Facebook, можем да поговорим за ситуационното съдържание и в два други аспекта. И това са първа асоциация и косвена препратка, тъй като това са едни сложни словосъчетания. Предлагам директно да преминем към примерите. Ето, например, продуктов пост на Libres, който представя всъщност продукта през ситуационното съдържание, през ситуацията на пътуване. Очевидно става въпрос за лятно-есенно пътуване и всъщност показва това, че опаковката е компактна, но и много естествено се вписва в поведението на нашите потребители и затова ги наричаме този тип постове първа асоциация, т.е. нещо, което знаем, че е близко до ума и ежедневието на потребителите. И ето е косвената препратка тогава, когато говорим за отново за продукта на, за продукт на Libres, но да, той съществува там в визията, но фокуса на самия пост е свързан с целеполагането и с това, че всъщност ежедневно е добре хората да дамите да записват своите цели, тъй като така ще се чувстват по-продуктивни, ще знаят, че допринасят за собственото си развитие, така както и Libres би помогнало. И продължаваме с още няколко примерчета. Ето отново имаме първата асоциация на Суджук на Бони. Няма как да не се съгласим, че ръчно и направените вкъщи суджуци винаги седят завързани някъде така, че да изсъхнат. А когато представим продукт, вече готов продукт по този начин, ние се доближаваме повече до своята аудитория от една страна, а пък от друга страна показваме, че това е един автентичен вкус, който е като направен у дома. Имаме и по-далечната косвена препратка, тогава когато пък познаваме интересите и генерално своята аудитория и можем да й предложим вариант за консумация на пръчици Бони по време на забавна игра, да речем, на столна. И един от последните примери с първа и по-далечна асоциация е свързан с Екопак. Няма как да подминем първата асоциация, що се отнася до събиране на покупка, докато сме на плаж, тъй като знаем, че често сме свидетели на
такива, на такива моменти от ежедневието ни, когато сме на море. Но има една косвена препратка, която всъщност показва, че пластмасата е част от ежедневието ни не само тогава, когато го виждаме като буклук пред нас, пред себе си, но и ако позволим и това да продължи да се случва, всъщност ние ще се храним с това нещо. Как можем да надграждаме всъщност ситуационната си комуникация, като награждаваме поведението на потребителите, тъй като ситуационната комуникация и ситуационното съдържание разчита именно на сигналите, които получаваме от своята аудитория и познавайки я, ние можем да награждаваме конкретно тяхно поведение. И в случая, ето, имаме едно постче на инфлуенсър, който всъщност с неговата си мини активация подарява хамак и доста кенове Радлер, Ариана Радлер. Така че първо сме знаели, че консумацията on the go на Ариана Радлер е в големи количества, че Ариана Радлер се консумира по време на изледи и пикници. Хората са ни давали такива, такива знаци за своето поведение и от друга страна ние също сме направили своето допитване, така че знаем, че подобна награда би се възприела изключително позитивно от нашата аудитория. И всъщност нещо интересно, BeReal като платформа, която вече не е никак нова, е изключително популярна сред младите, е аудитория, която разчита именно на подобно ежедневна комуникация, платформата, която се фокусира изцяло върху тези ежедневни моменти, без филтър. Ето аз съм ви показала част от моите BeReal постове и е много интересно да видите как това са BeReal постове от работната атмосфера от вкъщи и от разходка в парка. Тоест това са едни ежедневни точки и вижте как тогава, когато добре знаете къде се намира вашата аудитория и какво точно прави, можете да използвате нейните сигнали като инсайти и да ги превъплатите в вашата контент стратегия. Когато си заговорихме за инсайти, да подаряваме подаръци и да показваме подобни визуализации в съдържанието си, не е голям инсайт, но пък какво се случва след коледните празници? Ами, трябва се някой да махне коледната украса. Истината е, че това се оказа един изключително успешен пост за аудиторията на Дейзи. Като ние дори сме успели да направим препратка между постоянното отлагане на махането на коледната украса с отлагането на това човек да си направи и застраховка. Има конкретни работещи подходи за това да създавате ситуационно съдържание. Това е тогава, когато добре познавате своята бар персона, своите потребители на база картата на BR персоните и картата на емпатията. И разбира се, като приложите Steps модела на Джона Бъргър, като и за трите ще намерите информация както в детайл за Steps модела в модул 2, така и на Empathy Mapa също, така и за BR персоната в същия модул, както и в другите. Убедена съм, че всички колеги ще поговорят по-малко за buyer персоната. Завършваме с това, защо да изберем ситуационно съдържание. Защото поставя продукта в контекст, защото потребителите не го приемат като реклама и защото ги кара да правят асоциации и се припознават в бранда. И ги ангажираме по този начин. А екстра целта е да покажете, че продуктът ви може да направи всеки момент много по-специален.